Здравейте! Това е ревю на батериите BTI 2 пъти А на 1,2 волта 3000 мАч. Представляват в опаковката 4 броя. Вижда се капацитета на батерията. Комплект от 4 бройки на фирмата BTI. По никел металхидридната технология. Относно използването, понеже имам няколко други, съм закупувал от същата фирма, мога да кажа, че се държат доста добре. Капацитета лично не съм го мерил, но съм гледал тестове, които казват, че независимо, че не е точно 3000 мА, се доближава до тази стойност. Последния, който гледах, мисля, че беше около 2500, което значи, че получаваме едно сравнително добро качество на ниска цена. 5 батерии са под $5, така че би следвало да сме доволни от това. Обръщам внимание, че това са 2 пъти А батерии и този капацитет не е малък. Аз лично ги използвам за фотоапарат и за електрическа четка за зъби и са много добри. Надявам се, че и на вас ще ви харесат. Просто ефтин продукт, който можете да използвате за много продукти. Благодаря за гледането.